Ruha. Имаме малък проблем с две лодки, связани с лека кола и още толкова багаж. 48 въдици, 3 сака и не знам как се поберем. А, и барбекю, и мръвки. Багажника вече е пълен при лодка номер 1. А сме с нова лодка, даже не сме я виждали, защото в намарто мазето е умряло нещо или някой. Не в мазе, в общото мазе. В общото мазе и се напръскали с някакви отрови. И не може да си вземем нашата лодка. Никой не иска да влезе. Дори за 500 лева да почисти. Очаквайте следващ клип, какво умрял в мазето на лодка. Е, тука. Има и сутрешен мърч, който пътува за плевен. Хранете една и четър без черех, не бърш това. Айде, но! Да, бе, брат, верно ги е, бати, гьола е топ, да? Ей, бели рибенц. Легендари. Да. Почваме ги ние. Бързи. Три. Докато си говориш. С джендера ли? Верно ли? О, здрасти. Здравейте, твичери. В момента ще ловим щуки. Влизаме няколко лодки. Всъщност влизаме три лодки. И целта ни е да хванем щука. Преди изобщо да се качим на лодките и го хванат три бели. Ако... Не, ако нашата лодка не хване нито една штук килограм, си режа косата. Така че останете до края да видите резултата. А времето изобщо не е с нас, защото за духа и го дават грамотевици. Така че имаме няколко часа. Изпуснахме сутрешното кълване. Свалете фишмапа, за да видите част от местата, на които ловим. По-големите язовири ги обявявам там, така че хората, които тепърва започват, да знаят къде да ходят. Нали, не казвам някакви тайни скришни места с пастърви, но просто по-големите язовири, които така или иначе всички ги знаят, начинаещите, които тепърва започват, да има къде да проходят в този риболов. Може да свалите фишмапа тук. Ново е, тепърва се развива, тепърва ще се сменя дизайна, така че може да го видите и да го разгледате. Ако за първи път попадате на канала, натиснете бутона абонирай се. След това натиснете камбанарийката горе, така че да не пропускате никакви видеа. Тук със сигурност няма да ви е скучно и няма да съжалявате, че сте отделили една секунда от живота си да натиснете клика. Хайде! Оплашихме рибите! Сигурност беше риба, брат, не знам. Моята конка да ми е изиграла някакъв номер. Ето я. Този път не мога го изпусна. Костура се, брат. Костураци. Да. Костури са мощни, брат. И предишното беше костура. Костура падна и на ръга Марто в слабините. Хубаво, брат. Костурци. Няма, човек. И те са хубави. Тук ли е, бе, Печо? Тук е, тук е. Едно време не ли, брат? Ма штука ли? Той вика, тук е, тук е. Костури, бе, брат. А, тега, бе, клен. Клен, брат. Верно ли, бе? Клен ли фана, бе? Да. Странно, шо штурците не са в клечките. А то... Ох! Как го удари, брат. Много странно се бие. Клен, починаха кефалюгите, човек. Аз усети и викам, че не се удря като такова. Уха, матко Хавиер, чето ги разбират свят лайм. Направим съдира шортите. Не знам, ама кефал, костур. Аз казах, че ако не хванаш штука на кило, се стрижа. Штука над кило ми е таргета на мен. Значи трябва да избръмче едно така. Не, докато правих интрото. Трябвам нека штукарски размери, ама не съм ги взел. Ау, смърт! Баше е това ми трябва. Тромбе. Господин фотографе. Това е хубаво нещо. Мисля, че е клен пак. Дали? Да, защото не се дърпа. Кефалюга е. Его е. Да, о, то е по-жив.
увеличихме размера на лаймката. Ау, въп, това щеше да ме порне. Знаеш къде съм го хванал, братан? В ноздрата. Виж, точно. Абе, във водата не се бори. Сами се бориш, точно в ноздрата, братан. Къде жи си имам? Не, брат, само с това. Само с... Ех, ма, така ще стане, бе. Туйчери, изядаме. Изядаме бейби костур на тройка мепс блесна. Едва му го откачих, беше нагълтал с трите тройки. Направо се беше забил. Такова. Не, ще фана, бе. Късам силикона, късам силулона. Бейби, донеси ми Дон Периньона. Пауза. Twitch, Twitch, пауза. Catch a life е нашата кауза. Релиз. Бро. Да. Не, не, хубава бяла. Е, добро, какво? Рибата е идеална. Е, не, по-малки. По-малки от тая. Тая е хубава. Тая е хубава. Ей, метър е за те, ако искаш я мери, ако ти е любопитно. По другата страна. Превъртим се в турския метър. Нищо. Нищо. Много дръч. Ай го пускаме да си ходи да поръсне. Право ги пори. Ей го японското цеце. С първото мятане. И то са му кървясали очите. Бабо, бабо, що си толкова не ми забита? То верно едното му около кървясало, брат. То го е било некоя штука. Да, виж, има кръвоизлив. Като го засеках и го напанах, не мръдна грам, бата и го усетих как тръгва в дясно и се откача. Може и бяло да ти е. Да, пробай тук с лодката. Ух, кое да взема? Е, как да го взема, като съм за теб? Дабъл ли? Ти не си интересен, брат. Не, бе, седи там, бе, аз ще докарам. Добре. Майко, тая е много голема, брат. Звера. Звера. Е тая. Ей. Какво правиш, бе, брат? Познах, бе. Груха. Груха. Е, тук няма штука. Майко, тя не мога влезе в кепа. Ей, това ще ни обърне. Това на цецето ли? Цецето, да. Ей, това ще ни обърне. Брак! На цецето, да. Това е бати штука. Тева сутрин я търсам. Коца, и тебе ли тава те е такова? Виж, и тя, виж, бута не е лъпнала. Виж ли? Огромна е бата. Да. Та е цвер. Групова атака, хора. Удари и костура, удари и штука. Давай да я нахраним.
Може виж, малко по-малка от костура. Ай, ой, виж я. А, кота и та, верно, с коса кепа. Да, много дебела, бе, брат. 5 литра, бе, брат. Та е 5 литра, бе. Мани, дай така. Добре. Ти го са, бе? Та е 4-5 кила, бе. А? Добре, имам, знам. Имаш ли? Имаш ли? Да, да, мерна. Аз казвам, че е 4. Аз казвам за 5-5. 4,5. Абе, 5,5. Абе, там некъде 4,5, 5 кило е та. Е, баси штукендър. Чак. 460 врата. Е, костур избега. Вътре ли? Е, то ги лови без пъдите, брат. Штуката на годината за тази година. Айде. Твичари, лодката успя да хване штука над килограм, така че няма да си реже косата в този клип. Очаквайте да следеш клип. Не забравяйте да се абонирате, а сега пускаме тази штука, която я нахранихме с голям костур. Обратно мерахме я точно 4 кг. Преди да удари на Марто, удари нещо на Коце, след това на мене ми удари и на следващото хвърляме Марто Яков. И то отдолу. Айде, я пускай, пускай. Замина. Тя сега като се осъзнаеш, да си раз... А, костура. Тръскай се от... Костура, с, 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 с костура си заминаваме с живота. Е, изпратихме я с подарък. Да дойде пак оголена. Вече е 4,500. Вече е 4,500, да. Чудо шоми ще му вика, дай костура, бе, дай костура, бе. Да. Какво говориш? Явно това ЦЦ, виж, че и костурите ги ловиш. Да, да, да. Това е първата лима. Да, защото ти не го метеш. Знам. Скурец. Аз съм писал. Мана худър. Обаче яко е. Скурец бе, брат, ама някаква яка папа. Много хубава парчовина. Ще снимем още един и Крис хвана един. Браво, бе, момче! Малък, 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 ама... Ама костур. Почвам и аз от тази. Не, костур, бе! Клен. Кленч. Браво, бе, браво, бе, браво. Втори клезвания. Николко е настървена, два пъти удари, бате. На тебе, на Мишо. Аз съм си вече същата. Бат, 4 кила, бе. Ти го писи. Виж, правим ти дронски кадър. Как въртиш отгоре? Okay. Сега ще ви покажа какво има в един Twitch Fishing Box и коя беше успешната примамка за деня от Twitch Fishing Box. Два стикера, това е голям Twitch Fishing Box за штука. Два стикера, един за кутия и един пак за кутия за същ штука изяжда слънчак. Всеки път стикерите са различни. Black Minnow 12 см, джъркче, канибал, софсет на кука, точно за такива дървета и Twitch Minnow 80, много готин цвят. На този цвят днеска взимаха най-добре костурите. Ей, Lucky Craft Pointer 78, това си е универсалка. Това боецки пие всичките и спинър. На тези плесни днеска имахме доста добър успех и това е такива ярки цветове, понеже е по-мътничка водата. Ярките цветове бачкат и при също и при бистра вода. Не само при мътна. И боеца за деня е това. На ЦЦ-тата бяха масово костури и едната голяма штука, която излезе. Другите штуки също излезаха на силно вибриращи примамки. Общо взето това е Twitch Fishing Box-а, всичките са различни. Може да видите долу да разгледате и другите кутии. Има кутии, които съм правил преди. Има различни снимки на всички видове кутии. Може да ги видите в сайта twitchfishing.com. Сега тук в момента си релаксваме. Чакаме да стане боя. Въпреки че на тролинг Калоян хвана една бяла педия и малко, обаче още не е момент. Правим малка пауза тук, докато мятаме под сянката на едно дърво и чакаме да стане поне към 5-6 часа, защото сега в момента дори и дребните костурчета не гонят, пък какво остава за големите. Но ние продължаваме и ще мятаме, докато не ги нацелим.
получи се невероятен риболов. Всички си хванаха доволно риби. Избръмчахме една трофейна риба и сега сме на скарата. Само правиме барбекюто и отиваме обратно да пробваме да хванем още някоя голяма риба. Запалихме купчето, който иска да види купчето, може да им посети сайта, може да го видите тук долу. Даже сега изгоря за 6-7 минути заради вятъра, но пък се запали по-трудно. Удобно е, не е по-удобно, както си взеха момчетата кебабчетата от заведението, но ако нямаше заведение, щеше да е много удобно. А за сега, ако се бяхме сетили да го вземеме с нас, можеше да слеземе на мястото, а не сега да въртим още 3 км обратно с гребла. Не забравяйте да се абонирате за канала и натиснете камбанарията там долу, ако за първи път посещавате канала. А ако сте фен на канала, натиснете лайка веднага, за да хванем още една такава штука. Айде!